Казвам се Георги Георгиев. Занимавам се с реклама последните 23 години. Това, което ме насочи към тази дейност, е изображението, казано в най-общ план. Като казвайки, че се занимавам с изображението и че ме занимава изображението, визирам целият ми съзнателен път до тук. Преминавайки през училищните стентабла, през уроците по изобразително изкуство, през преподаването ми, работата ми като преподавател по изобразително изкуство, опитите ми в областта на живописта, графиката, по-късно фотографията и към днешна дата в професионално отношение работата с рекламни изображения. Работата ми в областта на печатната реклама и графичен дизайн. Нашия бизнес и нашата гилдия обича една реплика на един от корифеите на рекламния бизнес. Не казвайте на майка ми, че се занимавам с реклама. Тя си мисли, че съм пианист в дълнопробен бардак. Нали, обръщаме малко нещата на към позитивизъм. Не е толкова лошо да се занимаваш с реклама. Все пак. Но това, което прави бизнеса по-различен от другите е темповете, с които се работи, почти 24 часа в денонощието трябва да си на вълната, на която работиш в момента, темата, в която работиш, кампанията, по която работиш. Е, това прави професията уникална. Истината е, че човек май никога не зарязва изкуството, говорейки за себе си. Понякога си задавам въпроса, аз зарязах ли изкуството? Не съм го зарязал. Винаги в мен се опитват да надделеят една на друга две личности. Тая, която се занимава с бизнеса и е натоварена с задължението да изкарва пари, най-общ план казано, и другата личност в мен, която мисли, постоянно мисли как да изхарчи тези пари за нещо неутилитарно, т.е. За нещо непотребно, в кавички казвам непотребно, защото едно от определенията за изкуство е, че изкуство е това нещо, което не ти трябва. Моя начин да съчетавам бизнеса и творческите ми напани е да не си пречат, а да си помагат. В смисъл на нямам принудата да трябва да правя изкуство, за да преживявам от него, т.е. за да го продавам на всяка цена, т.е. за да се съобразявам с евентуални купувачи. Това страшно отвързва ръцете. Това те прави много свободен. Колко струва един отпечатък? Струва много. Гилдията, за съжаление, в един отпечатък калкулира себестойността на вложените материали плюс печал. Лично нас, защо ни търсят за авторите, хората, които работят в областта на изображението, най-вече фотографии, по-малко графици, ни търсят заради това, че при нас си личи 20 и няколкото години опит натрупан в областта на работата с изображение. При нас са съсредоточени опита на всякакви печатни технологии. Ние знаем поведението на материала, поведението на цвета, поведението на всеки един елемент от процеса. На чисто физическо ниво цвета се променя. Влияе му въздуха. Отваряш вратата, става течение, влажността на въздуха променя естеството на мастилото, там еластичността на хартията и така нататък. Хоп, цвета вече е друг. Опитваме се да се борим с тези физически причини. Обаче какво се случва, че извън тези причини цвета е друг? Стигна до извода, че настроенията влияят много често за цвета.
сутрин цвета е един, на обяд е друг, вечер е трети. Това е защото нашето настроение е различно и окото, с което го гледаме, е различно. И това как да го калкулираме в един отпечатък? Георги Георгиев е мъж на 48 години с две великолепни деца, едното даже вече не е дете, великолепна млада жена, натоварено ежедневие, великолепни колеги, със съжаление не много приятели, ежедневието е време явно, много бизнес контакти, много бизнес приятелства, но личните приятелства сякаш остават в детството и в младостта, и за човек като мен, който се е преместил в друг град, това много силно се усеща. Съвет, ако трябва да се даде към младите, е да им пука. Нещо, което може би най-не ми харесва към днешна дата, в този момент, е натрапващото се безхаберие и самоважност. Ние трябва да се впишем в средата на младите, защото ние имаме напук на годините ни, имаме страшно много, което да наваксваме по отношение начина, по който живеят младите. Много по-активни, владеят езици, владеят, сетивата са им по друг начин отворени, по друг начин попиващи. Това човек трябва да го носи цял живот. Е, това е, което човека на по-зряла възраст трябва да се опитва да взима от младите. Начина им, по който попиват живота. Един автор има в живота ми, който ми е променил начина на мислене. Това е Иван Методиев. Той има един стих, на където и да тръгнеш, ще вървиш подир собствения си дъх. Това е моят път, подир дъха ми.